Сега ви представяме един филм по действителен случай, който отново отваря наболялата тема в обществото за домашното насилие. Късометражният филм носи името Заветът. Повече за него ще ни каже сега авторът Калоян Божанов. Здравейте, господин Божанов. Здравейте и благодаря за поканата и удоволствието да бъда при вас. И за нас е удоволствие да бъдете при нас, но кажете ни как един, да кажем и на нашите зрители, вие освен автор на филма сте и психотерапевт и актьор, как един психотерапевт решава да направи филм? Това беше едно от първите неща, които, когато започнах актьорското майсторство, един от преподавателите ни попита: защо искате да бъдете актьор? Искам да бъда актьор заради това, че имам бекграунд в психологията вече повече от 10 години и моята цел е да правя изкуство, което носи смисъл и което пробужда. Тоест социални проекти, какъвто е и Заветът. Като теми свързани с домашното насилие, теми свързани с анорексията. Имаме такива идеи, които искаме също да реализираме и занапред. И затова така реших първоначално да бъде темата свързана с домашното насилие, тъй като точно по време на снимките миналата година те започнаха 10 дни буквално след случая с момичето, което беше обезобразено в Стара Загора. И мисля, че е тема, за която много от жените и много хора в България не говорят, защото е свързана с изключително много срам, изключително много страх и вина. Трудно е да направиш признание. Абсолютно е така. Казвате, че филмът е по действителен случай. В него се разказва за един баща, да кажем на нашите зрители, който отива на психотерапевт, но който е и насилник. Какво искате да отправите към всички тези, които ви гледат? Защото темата за насилието е много наболява в нашето общество, както и за насилниците, така и за жертвите. Направихме наистина сюжета по този начин, за да покажем колко е трудно на нас, мъжете, въобще да признаем своите емоционални проблеми. Тъй като самият герой е до някаква степен насилник, но ние искаме да реабилитираме неговата позиция и неговото поведение, тъй като той в края на филма успява да промени нещата, работейки с психотерапевт. И успява да излезе от този завет, от този повтарящ се модел в своето семейство. За щастие, виждам в практиката си, че все повече мъже идват при мен, отиват и при други колеги, психотерапевти и започват да работят със себе си, което изключително много ме радва. Как подбрахте актьорите в този филм и свързани ли са те по някакъв начин с темата за насилието? Актьорите са част от академията, в която учих и аз преди няколко години във Варна и може би не случайно се е получило. Две от актрисите, които играят главните роли, всъщност са били потърпевши. Едната, както споделя в прес-пакета, който ви бях изпратил, е била така емоционално повлияна в нейното детство, а другата е била жертва и чисто физически. Това прави ли по-трудно изиграването на тази роля или точно обратното, прави го по-лесно, защото те са вътре в тази тема? Със сигурност е по-трудно, защото точно това, когато те ми изпращаха техните обратни връзки, за да мога аз да подготвя този прес-пакет за вас, четейки ги, усещах и виждах, защото те не ми бяха споделяли лично преди това, всъщност колко трудно е било за тях и по време на самия процес, тъй като те са го преживявали лично в своето детство също. Децата на насилниците стават ли насилници? Защото това е една от сюжетните линии. Главният герой е бил така свидетел на насилие в семейството си и може би и затова после става насилник. Това може да бъде оправдание или червена лампа да търсиш помощ, както и във филма. Доста често, ако човек не е достатъчно силен да промени този завет, който му е даден и това, което е показано в семейството, за съжаление, моделът се преповтаря и човек в много по-голям процент е възможно да стане такъв. За щастие не винаги е така, но по-големият процент от хората, за съжаление, повтарят това. И именно заради това ние решихме миналото лято да направим историята по този начин, за да покажем, че това може да се промени. Това е късометражен филм, както ние казахме. По-трудно ли е да се събере всичко необходимо, което да се каже по тази тема в по-малко време или е точно обратното? Това е предизвикателството към вас? Беше доста по-трудно, тъй като аз съм
коавтор. Моята продуцентка ми помогна да развием самия сюжет и няколко от сцените, които да бъдат сентенцията на това, което искаме да кажем. И наистина беше доста по-трудно, защото в един пълнометражен филм може да покажем няколко сюжетни линии, а тук показваме една или две и трябва с тези малко сцени, които имаме, да покажем всичко това, което искаме да предадем като послание на зрителя. Вие като психотерапевт, кой тормоз е по-силен, физическият или психологичният, който се нанася към жертвите? Само преди една седмица тук ни гостува Ива Димитрова, която пък написа книга за домашното насилие и точно в тази книга тя говори и за психическото насилие, което се нанася върху жертвите. Кое е по-силно? Според мен психологическото и въобще емоционалното насилие остава като много по-голям отпечатък, но пак е зависимост от това колко чувствителен е човек. Защото едни хора в дадени обстоятелства могат да бъдат травмирани, други не. В зависимост от тяхната чувствителност и емоционалност, как приемат това, което им се случва. Но за съжаление, наистина повечето от хората, които са потърпевши, емоционално остават с травма. Кой е заветът, който искате да оставите в хората, които ще гледат вашия филм? Заветът е, че нещата могат да бъдат променени, стига ние да потърсим помощ и да видим в себе си, да усетим силата, че може да направим промяната. Това искам да оставя като послание. Ние осъзнаваме ли като общество колко може да сме силни в това да направим тази промяна? Мисля, че все повече го осъзнаваме и имам много голяма вяра и надежда, тъй като работя с все повече млади хора между 20 и 30 годишна възраст и виждам, че те са много, много осъзнати и с много социална насоченост към проблемите въобще, което изключително много ме радва. Колко е сложно да се признае, че някой е жертва на насилие и много често жертвите търсят вината в себе си? Да, много е трудно. Определено е много трудно, именно заради чувството на срам и на вина от случилото се и много често, да не кажа в всички случаи, най-силното чувство е страха. Страха отново да не бъдат наранени, страха какво ще направя аз, когато направя тази промяна, дали ще успея да се справя с новото, защото много често хората, които са жертва, са зависими. Особено ако са жени, те са много често зависими от насилника и много често тези насилници провокират това да се случва така. Те създават тази среда на зависимост, за да може естествено жертвата да е по-лесно контролирана и манипулирана. А колко голям е страхът от това да бъдем осъдени от другите за това, че сме казали това, което ни се е случило, за това, че сме признали? Много благодаря за този въпрос, защото, за съжаление, виждам, че в българското общество това е също едно от може би, спиращите неща човек да говори, защото хората започват да сочат с пръст и да говорят. И това още по-трудно е за човека, който е потърпевш, да направи тази стъпка, защото си мисли, добре, какво ще кажат другите, дали ще ме осъдят. И той затова и решава да остава в това положение, в което е. Много ви благодарим. Филма може да бъде видян в интернет напълно безплатно. Той завършва с статистиката, че всяка трета жена е жертва на домашно насилие, но е много важно да вдигнем телефона и да потърсим помощ, когато имаме необходимост. Много важно и да има все по-често дискусия по тази тема. Ние със сигурност ще продължаваме да отваряме тази тема. Благодарим ви много за това гостуване.